Христос Воскресе! Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути на 5 май. Чудна почивка от няколко дни се събра. Ние може и да почиваме, но политиците не спят. И за това сме по БНТ-4. И въпреки това България все още няма ново правителство. Днес и третата сила в парламента, БСП, отказа да прави опити за сформиране на кабинет, като върна мандата, който беше връчен от президента. Лидерката на червените Корнелия Нинова буквално взе папката от президента и веднага му я върна. Казано накратко, предстоят ни нови избори в началото на лятото, а до тогава служебно правителство. По света и у нас ще видите подробностите. Ето част от темите в днешното ни предаване, в което все така няма политика. Производители на мляко в района на Благоевград се оплакват от ниски изкупни цени. Как и къде може да се включите в инициативата Подари бал? Освен таланта да преобразят в арт-инсталация изоставения роял на италианското посолство, децата от италианския лицей притежават и способността да те изненадат приятно. Добре, нещо обърках текста, картинката, но когато говорим за бал, не показваме кози, нямаме никаква връзка, косвена или пряка не правим между бала и козите. Да видим се картата на България, ще внимавам, обещавам. Предаваме днес от Гоце Делчев, от Пловдив, от Русе, Благоевград, село Белоградец, Монтана, Чепеларе, София, Видин, Трявна, Бургас. Наживо се включват ето тези прекрасни хора. Вижте ги в цялата им прелест. Това са Деси Малинова, Ники Решинов, Калчо Петков. Христос Воскресе, колеги! Честит празник! Деси ни среща с Творец на добро. Наистина Воскресе! Глас. Чудесни са. Ники се включва за проблемите на шахматистите, а Калчо просто ще дои кози. Съвсем сериозно ще видите. И преди да доим, ще ви кажа, че днес над София беше доста шумно. Преди обяд интензивно прелитаха самолети и вертолети. Генерална репетиция за утрешния парад на българската армия. Празненствата започват от днес с концерт на открито от 19 часа на представителния ансамбъл на въоръжените сили и гвардейския представителен духов оркестър. Доста приятно ще бъде на алеята на бележитите българи до езерото Ариана в Борисовата градина тази вечер. А утре в традиционното специално студио от 7 до 12 БНТ ще проследи водосвета на знамената в София. Ще има и включвания от Казанлък, Пловдив, Варна, учебния център Црънча и авиобазата граф Игнатиево. Шести май, денят на храбростта. Военни маршируват, летят, стрелят, ловят морски нарушители, скачат с парашути, но само пред камерите ни заради пандемията. София, Варна, Благоевград и Русе, полигоните в Црънча и Казанлък и летищата граф Игнатиево и Враждебна. Кои са новите български войници? Очаквания и реалности. Различните лица на храбростта. Любими герои от ежедневието ни и връзката им с армията. Какво им даде униформата в замяна на това, което им отне? Група БТР. Кубрат Пулев. Празникът на Свети Георги. Вяра, фолклор и хумор. Надиграване в Благоевград. Коя е най-добрата домашна войнишка история? В миналото армията ни даде бъдеще. Какви ще бъдем утре според армията ни днес? Гергьов ден с БНТ. И да си се върнем към битовизмите. В изцяло положителен смисъл. Защото утре, освен всичко, и празник на животновъдите. Отиваме на пазара в Благоевград, където домашно произведените млечни продукти, то се знае, са сред най-търсените стоки. Въпреки това, производителите се оплакват от ниска печалба. Причината. Цените на млякото, сиренето и зварата са си едни и същи от години. Разходите за производството им обаче не са. Евгений Грозданов има ферма за биволи. Млякото и сиренето, които произвежда, продава единствено на пазара в Благоевград. Мъжът казва, че печалбата му е минимална, но няма как да повиши цените на продуктите. Как да го дигнем? Ние не можем да дигаме нищо повече. Макар че фуражите се дигат,
Тук е трудна ситуация при нас. Това пресното млеко, което е от кравите 1,20, сигурно от 10 години не е променена цена. Ако се повишат цените на млечните продукти, хората или ще спрат да ги купуват, или ще взимат по-малки количества. Това казва Салиха Мустафа, която два пъти в седмицата изминава разстоянието от Аврамово до Благоевград, за да продава стоката си. Хората са безработни, пандемия, какво да увеличавам? Цените на домашно произведените продукти на пазара в Благоевград са като тези в магазинната мрежа, дори и по-ниски. Най-търсени са кашкавалът, който струва около 14 лева за килограм, и сиренето, килограм от което се продава за около 11 лева. А хората казват, че ги предпочитат заради по-доброто качество. Пресно сиренето е хубаво и за това и съм свикнала много отдавна да пазарувам от тях. Все пак следим да е домашно и да е по-вкусно от магазинското и така. Въпреки пандемията, клиентите на фермерския пазар в Благоевград не са намалели и пред щандовете на производителите често има опашки. А сега гостуваме на семейна овцевъдна ферма в едно варненско село – Белоградец. Стопанството е сертифицирано като биологично. Там активно работят по европейски проекти, а също са направили и музей на агнето. Това ще е много любопитно да се види. Даниела Цекова ни среща с тези хора. Здравейте, намираме се на едно много интересно място. Държа едно агънце, което свири. Има стотици такива агънца във формата на играчки, във формата на възглавнички, на какво ли още не. Сега ще ви покажа още нещо. Ето тук има една агнешка кожа, която е страхотна при допир. Има, както ви казах, играчки, има и дори чорапки в формата на агънца. Намираме се в Белоградец, в музея на агнето. Много интересно място, както казах. И сега ще разберем от нашия домакин Намзи, защо толкова много играчки на агънца има при вас. Еми, идеята първоначално беше да имаме така, нали, да си вземем някой друга играчка, така сувенир, но в последствие почнахме да ги събираме масово. Първоначално бяха в сложени, нали, навсякъде, в чували даже, над 5000. Това от 10 години, близо 10 години ги събираме. Имаме от всякъде, от цял свят, имаме и много стари екземпляри. И имаме и живи агнета, имаме ферма. Нали. Над 600 животни имаме, породата Васи. Защо казват катарски шоколад? Това е широко опашата порода. Катарците, арабите по-точно, принцути ядат само това месо. Вие казахте, че имало и дори надавания за такива овце. Да, има такива търгови, където и милиона е стигал, милион долара е стигал едно животно от тази порода. Принцовите там си правят такива търгове. Вашата ферма, можем да кажем, че на едно европейско равнище. Как се постига това? Обаче как един бизнес става успешен? Ами, как става успешен? Ние сме участвали в програма 4.1 за развитие на селските райони, европейската програма. От една страна сме инвестирали много, но инвестицията в последствие пък улеснява труда, привлекателен става труда. Младите хора не предпочитат много да работят този бизнес изобщо, като чуят, нали, овчар, не ги привлича много. Ние затова сме направили максимално да подобрим, нали, обстановката. Три животни са били с човека от самото начало. И едно послание има тук едни големи столове, почти като тронове на български канове, покрити с овчи кожи. Ами, това са наистина, да, столове на Ханко брат и петех синове. Преди хиляди години хората са гледали овцете, понеже всичко в тях са ползва, нали, месото, вълната, млякото, кожата, нали, всичко е използвано от това животно. Щом нашите деди са били, са го отглеждали и са оцелели до ден днешен, и ние трябва да продължим да си ги гледаме.
Малко по-късно в предаването отново ще се върнем на темата за млякото. Както разбрахте, Калчо Петков разказва на живо за козето мляко и млекодайните кози. А сега се извисяваме духовно, макар и за кратко. Срещаме се с една жена, която не спира да помага на другите. От няколко години ремонтира къщи на социално слаби семейства, които са изпаднали в нужда. Деси Малинова е в един от домовете, които наскоро са били завършени. Деси, здравей! Здравей, Мариана! Да, намирам се в една къща, която преди години буквално е опожарена и е създадена наново от пепелищата и от нищото. В нея живее една самотна майка с три деца, с много-много тежка съдба, за това малко по-късно. Но сега да ви срещна с тази жена, с огромно сърце, с огромна енергия и, мога да кажа, на първо място с три деца, хъс и енергия от Лондон, от Англия до България, да помага на колкото се може повече семейства, многодетни, в риск, такива, които нямат домове, такива, които имат малки домове или имат нужда наистина да им се помогне спешно, както на децата в риск, така и на самите родители и на самите къщи. Това е Деси Ламбина. Здравейте и Христос Воскрес! Здравейте, Христос Воскрес! Много се радвам да ви видя и да се запознаем. И благодаря на медии като вашите за това, че отразяват позитивните новини. Ние ви благодарим, че има такива позитивни хора като вас и трябва да ви признаем, че от историите, които чухме за вас, от добрините, които правите от Лондон до България, вашата, така да се каже, добра слава се носи, защото наистина имате голямо сърце. В момента вие сте по майчинство, с третото дете, кърмите, буквално ви изведохме от вкъщи за няколко минути, за да разкажете как тръгва тази инициатива и откъде това голямо желание да помагате на хората. Ще разкажем и за този дом. Всичко стана преди около 9 години, когато гледах филма за Могилино и разбрах всъщност, че тук има нуждаещи се деца и ние като добре устроени емигранти в Англия сме длъжни на нашата родина и трябва да върнем обратно това, което сме научили, това, което можем и с средства или с време, ние сме длъжни нещо да върнем обратно. Когато Господ благославя, Той не иска тая благословие да спре с нас, а иска да предадем нататък и това е много важно. И най-вече най-висшата заповед в Библията е обичай ближния като себе си. Всичко, което правим, е нашата демонстрация на нашата любов към ближния. Веднага искаме да покажем. Деси, ти си банкерка, мога да кажа, нали? По професия, но от Лондон, от Англия. Деси помага както в Англия, така и в България. Ето я къщата да разкажем какво се случва и какво успяваш ти с доброволците да направите от миналата година до сега. Всъщност този проект се реализира изключително бързо, защото когато започнахме дейността, се включиха изключително много хора от града и от Англия. Това са българи, които даряват с средства или дори материални дарения. Някои са дарили легла, други хладилници. Всичко, което виждате около вас е чисто ново и е от дарения. Именно даренията нашия оператор Димитър Балджиев показва, да кажем, чрез фондации, които са ваши в Англия и в България, набирате тези средства и тези доброволци, които помагат. Всичко това е сменено за тази майка, която е преживяла доста голяма трагедия и сега живее сама. Точно така. Дограмата е дарение. Много от материалите са дарения. Никога нещо, което съм случила, не е било самоцелно. И винаги съм имала страшно много подкрепа. Не съм искала от никого подкрепа, но те сами хората дързаят, искат да помогнат на някой. Толкова много добрина има в България. Разбрахме, да, че в социалните мрежи споделяте и там всъщност ви откриват. Как намирате случаите, как ги селектирате, на кои да помогнете най-напред? Те сами случаите идват при нас и получавам сигнали от Агенция за социално подпомагане, от такива пансиони за деца, от НПО-та, доставчици на приемна грижа и разказват ми за случая. Първо от тях разчитам, че са проучили случаи и ми подават случаи, които наистина можем да им се помогне. И после аз сама, когато обследвам случая, разбирам, например, като майката, която живее тук, тя работи на две места, с всички усилия опитва да
събере живота си наново. И дори сама беше опитвала да прави ремонти, с колкото е възможно, макар и с три деца. Нямаше вода 7 години. По стълбището, когато влизахме, виждахме едни големи туби, които тя на ръце носеше от напълва от чешми и ги носи тук и е къпала децата на земята. Много тежка съдба и тя наистина е драпала с две ръце. На такъв човек заслужава да се помогне. Много ви благодаря. Пожелавам ви още много добродетели и още много дарители като вас да имате и вие, и вашето семейство. Всички, които искат да помогнат или да дарят, могат да се свържат с Деси и Ламбина и чрез социалните мрежи, и чрез фондациите, които тя управлява. Всичко е безвъзмездно, за да се помогне както на деца в риск, така и на цели семейства и на техните домове. И Деси, предай личните ми така почитания към Деси Ламбина за това, че тя е една наистина изключително светла, млада дама, борбена, която за първи път виждам, но е впечатляваща. От нея строи светлина и това, което прави, наистина е впечатляващо. И продължавай нататък. Добре, това беше от Деси. Продължаваме нататък към Ники Решинов, който днес защитава борбата за благоденствие на шахматистите. От Българската федерация по шахмат искат в Пловдив отново да има свой шахматен дом. До 2017 играчи и любители са се събирали в къщата на доктор Константин Стоилов в Стария град. А какъв е проблема сега? Очакваме разяснение от Ники Решинов. Добър ден! Добър ден и здравейте от цар Симеоновата градина в Пловдив. Едно емблематично открито пространство за изкушените от шахмат, но не любители спортисти, а хората, които се събират тук, за да разпуснат в края на работния ден, на пенсионери, заедно с това да обсъдят политиката и актуалните теми, разбира се, правят и по една партия шах. Това са безгрижни хора, но както каза ти, има проблем за професионалните шахматисти, а за хората, които сериозно се занимават, Мариана, с този спорт, защото те вече нямат свой шах дом в Пловдив. Господин Атанас Кортенков, президент на Българска федерация по шахмат, ни сигнализира с едно писмо за този проблем. Господин Кортенков, какво искате вие и защо Пловдив в момента няма шах дома, трябва да има според вас? Добър ден! Проблема е наистина, че вече 5 години Пловдив няма шахматен дом. Беше шахматна столица на България, но тъй като няма място, където да се събират хората да играят на по-високо ниво, няма място, къде децата да тренират, няма място, къде да се има тази връзка между млади и стари, за да може да се развива шаха като спорт. И всичко това повлия на този фрапиращ факт, че масово пловдивските шахматисти, както децата, така и на висок ранг, започнаха да бягат от града и да отиват главно към Асеновград, където има много хубав шахматен дом. Това е проблемът. И тук фрапиращо е, че има стотици различни зали за различни видови спорт, а само за шах няма нито една, даже не дом, а нито една зала. В тази връзка, още преди няколко години, си събрахме 6 пловдивски клуба, подписахме едно писмо до ръководството на община Пловдив с молба за шахматен дом, но няма никакъв отговор. И до ден днешен. След това, аз вече като президент на Българска федерация по шахмат, оборудвах изцяло и много добре шахматния дом в София. Да, ви изпратихте снимки как изглежда той. Да, да видите просто с наши усилия, с лични средства и на приятели. И предложих с официално писмо до община Пловдив съвсем безвъзмездно да даря, да оборудвам такъв шахматен дом. Единственото, което естествено имах нужда, тъй като не съм толкова богат да купя цяла сграда, е някакъв шахматен дом, който да се предостави от общината. Като срещу това поемам съответно аз лично издръжката на този дом. Но съвсем учудващо общината отхвърли това дарение и аз за това и се обърнах към вас. За мен е фантастично, невероятно един човек да иска да дари най-модерна електроника, книги и други неща и да му се каже не, няма да ти вземем дарението. Още повече, че говорим за един сравнително евтин спорт, какъвто е шахмата. Ние, разбира се, потърсихме гледната точка на община Пловдив по този казус. Те твърдят, че решение на проблема се задава в скоро време. Нека чуем повече от заместник кмета с част от ресора спортни дейности, господин Георги Титюков. Насрочили сме среща, на която сме поканили всички шахматни клубове на 11 от 11 часа в отдел спорт и младежки дейности на Гребната, където ще им предложим два варианта. Един е едно помещение от 360 квадрата в район Южен и другото е едно от 160 квадрата по-в центъра в район Централен,
Те ще имат възможност да преценят кое ще им свърши по-голяма, по-добра работа и естествено да преценят на кой клуб да бъде отдадено, дали по закона за физическо възпитание и спорта, дали с решение на Общински съвет Пловдив, и тая тема ще бъде коментирана. Имаше дом на шахматиста в държавна сграда на улица Съборна, така срещу стълбите на църквата Света Богородица. Те се отказаха по собствена воля. Имах там някакви проблеми с заплащането на данъци, такса, битови отпадъци и така нататък. И от тогава наистина няма дом на шахматиста. Е хубаво да има. Знаете, община Пловдив така последните 5 години е подпомогнала шахмата в града с сума над 140 000 лева общо. Мариана, ще си позволя сега за 10 секунди да прекъсна една много важна шах партия. Господа, как гледате на идеята? Вие често играете тук шах, Пловдив да си има свой шах дом. Чудесна идея. Чудесна идея, да. Вашето мнение какво е? Същото. Бихте ли се възползвали от един такъв шах дом, да отидете там да играете ли? Винаги, винаги. Винаги, да. Добре, очевидно тези господа са много средоточени, няма да прекъсваме тяхната игра повече. Ники. Господин Куртенков от община Пловдив ще предложат на 11-ти два терена. Само Мариана, слушам те първо с въпроса. Ами да вметна, понеже разбирам от представителя на общината, че не е имало кой да плаща данък, такса смет и данък сграда при предишния дом на шахматистите. Сега, ако им дадат дом, ще се организират ли или отново ще изгубят възможността да имат дом? Ще се организират ли да плащат, имам предвид, тези разходи? Господин Куртенков, въпросът е важен. Предишният дом реално е трябвало да го напуснете заради непосилната за вас такса смет около 700 лева. Сега, ако общината ви даде нов дом, ще се умеете ли да се организирате за това да поемете задължителни данъци, каквито са такса смет и прочие? Ами, първо веднага да отговоря, че неща са малко по-иначе, тъй като това е паметник на културата. А точно преди няколко години, съвсем наскоро, приеха промяна в закона за местните данъци и такси и паметниците на културата не дължат, наблягам на това, не дължат такса смет, тъй като и затова основната причина, която да напуснем, не е, че напуснахме, а ни изгони предния управител, областен управител, направих пътека до него, но той каза не, категорично трябва да напуснете. Но сега сте готови да издържате нов дом, Пловдив да си има шахматен дом. Разбира се, не само да издържам, ами да го оборудвам, аз ето официално обещавам и то писмено с входящи номера, тъй като над половин век съм в шаха, аз съм фанатик шахматен и съм готов да давам всичко, каквото мога за шаха. Добре, а пък ние в България в 60 минути обичаме да се връщаме и да проверяваме дали нещата са се случили. Ще видим как ще се развият събитията след тази среща, на която ще участват всички шахклубове в Пловдив и какво решение така ще вземат за това да имат свой дом. Мариана, обратно към теб. Ники, благодаря ти от сърце за тази тема, изградена и разработена по зрителски сигнал. Ето какво още ще видите в България в 60 минути до 6. Много бебета в зоопарка на Бургас. Кои са новите обитатели? Калчо Петков ни очаква в село Кошов, където ще ни разкаже за полезните свойства на козето мляко. Освен таланта да преобразят в арт-инсталация изоставения роял на италианското посолство, децата от италианския лицей притежават и способността да те изненадат приятно. Идва сезонът на баловете. И дано тази година студентите наистина да могат, абитуриентите имах предвид, да могат да се зарадват на този първи техен звезден миг в живота им. От известно време в България се наложи хубава традиция да подариш тоалета от бала си. Така дрехата облечена един единствен път от някой, носи голяма радост на още някой. Матея Маринова и Венцислав Томов припомнят за инициативата Подари бал, в която може да участва всеки. Балът е един от най-вълнуващите моменти за нас, младите хора. Ден, в който сме в центъра на вниманието, изпълнен с радост, блясък и много вълнение. Голяма част от емоцията е в това да се облечеш различно, официално, като за празник. А после опаковаш тоалета и го прибираш в гардероба или на тавана. Но
защо да стои там, след като може да зарадва някой друг и да го накара да се чувства специален? И без значение каква е причината, ако изпитваш затруднение, свързано с бала ти, има някой, който иска да ти помогне, за да се чувстваш и ти като принц или принцеса. Фабиана е на 18 и вече е студентка по политология. Завършила е миналата година и вълнението от бала още не я е пуснало. Знам, че средното образование не е нещо, кой знае какво. Знам, че почти всеки човек го завършва. Просто да видиш, че толкова хора са се събрали заради теб, че са горди с теб, твоето семейство, твоите приятели, че ти знаеш, че си учил до 12 години и наистина сега най-накрая си завършил и заслужава си една вечер да се почувства специален. Затова Фабиана иска да предаде нататък това усещане, като подари роклята си на друго момиче. Много пък хора ще казват, че балната рокля е скъп спомен и не биха взели подобно решение. Ти сигурно мислиш друго. Да, аз мисля друго. А не съм от хората, които се привързват към вещи. Взех роклята, за да се чувствам специална на бала си, за да бъда също толкова красива, колкото и другите момичета, че дори и повече. Но искам да я дам на друго момиче, за да се чувства тя също толкова специална. Пък откъде знаеш, може нея да изстои още по-добре. За Ванеса Кьосина идеята не е нова. Преди няколко години тя решава да подари тоалета си и така, спонтанно, повела инициативата «Подари бал». Ами идеята се роди през 2019 година, когато реших да подаря своята бална рокля на момиче, което няма възможност да си купи такава. След това се замислих, че мога да направя нещо много по-голямо и да зарадвам не само едно, а повече момичета и момчета. Ванеса е маркетинг специалист с развити профили в социалните мрежи и когато създава страницата във Facebook «Подари бал», инициативата й бързо достига до хора от цяла България. На страницата качваме абсолютно всеки тоалет с описание, което включва имената на дарителя, височината, размерите на самия тоалет. След като получателя си избере бална рокля или костюм, ги свързвам с дарителя, след което дарителя изпраща роклята или костюма и покрива следователно всички разходи по доставката. Как се намират получателите? Вие ли ги търсите или те сами идват при вас? Бих казала, че е много по-трудно да намерим получатели, отколкото дарители. Познати на получателите се свързват с нас, случвало се дори директори на училища и учители да се свързват с мен. Но колкото и добри помисли да има човек, се намират и недоброжелатели. Изненадана съм и то не е приятно изобщо. Доста хора се опитват да се възползват, обясняват ми, че имат средства, просто искат точно моята рокля и така нататък, или пък, че дъщеря ми има бал 2025, но искат да я вземат от сега. И да, ще търся до последно кандидатката си и наистина тя ще има нужда. Няма да избера някой случайно. Дарители има много. От Монтана, Лом, Вълчедръм, Велико Търново, Пазарджик и за всеки нуждаещ се има нещо по негови размери и вкус. Някои рокли костюми дори не намират втори собственик. За нас най-важно е дрехите да са запазени, да са в добро състояние, както и разбира се аксесуарите и обувките. Всичко се проверява предварително и това го обсъждаме заедно с дарителите. В каузата се включват и момичета, и момчета. А освен роклите и костюмите, хората помагат и с друго. Някои предпочитат да покрият разходите за грим, маникюр, прическа, за транспорт. Според мен няма нещо по-прекрасно от това да знаеш, че някой е щастлив заради теб. Определено, че ще бъдеш два пъти по-щастлив. И макар да е само на 18, Фабиана е научила един от най-важните уроци в живота – че чистата радост е много по-ценна от външното лустро. Има го това надпреварване, коя рокля, колко пари е, от кой дизайнер е. Истината е, че се събираме, така да се каже, за последно 12 години сме прекарвали с тези хора. Това трябва да е вечерта, която наистина да си поплачем, да се посмеем като за последно. На абитуриентите в нужда бих казала, че няма нищо срамно.
бих ги призовала, ако имат нужда от такава помощ, да се обърнат към нас. Всички абитуриенти, на които помагаме, остават напълно анонимни. Никъде не се споменава кои са, на кого се подаряват. Миналата година баловете не се състояха, но Ванеса, както и Фабиана, се надяват тази пролет да имат възможност да зарадват отново много млади хора. Трябва да си помагаме. Бих призвала всички да правят добро и да помагат на хората в нужда. Пожелавам на бъдещите абитуриенти да се фокусират наистина върху вечерта, върху емоциите. Това е последната вечер с тези наши приятели. Така че пожелавам ви една прекрасна вечер и мислете за важните неща в живота. А до баловете има броени, но важни дни. Затова пожелаваме на абитуриентите успешно завършване на последната учебна година. Страхотни послания от толкова млади момичета, които наистина ни изпълват с надежда и вяра за поколението след нас и поколенията след нас. А вие си пригответе балните снимки, снимките от вашите абитуриентски балове, защото започваме да ги събираме от понеделник във Facebook страницата на България в 60 минути, както събирахме войнишките ви снимки. Сега нататък. Ученици от Чепеларе направиха най-икономичния електромобил в България. С прототипа те наскоро спечелиха първо място в състезанието Енергетиката и ние на Варненския технически университет. Отборът съществува от 8 години и с него ни среща кореспондентът ни Величка Петкова. Намираме се в творческата работилница на професионалната гимназия по селско, горско стопанство и туризъм в Чепеларе. Тук в тази работилница отборът към гимназията е произвел поредния си електромобил. Това за сега е най-икономичната кола в България. Колата е прототип. Правят я, за да участват в престижни международни състезания. Това е единствения ученически отбор в България, участвал реално на състезание през 2019 година в Лондон. И тогава какъв резултат е постигнал? 598 км с 1 кВт-час, което сравнява на 5320 км с 1 литр А95. Този резултат поставя отбора сред 10-те най-добри в Европа в техния клас електромобили. От тогава младежите правят още подобрения по количката, както я наричат. Това е най-лекият автомобил и използваме в него карбон, който има вътре и Номекс. Това е специален плат, който прави самия карбон по-здрав и по-лек. Ето го. А това е в готов вид. Вътре имаме гуми, две спирачки, имаме бутон за гъста, бутон за изключване, имаме огледала, колан, който е задължителен на самото състезание, имаме контролери и DC модули, които са с високо КПД. КПД какво ще рече? КПД-то ще рече, че използваме по-малко енергия или демек по-малко ток. В сравнение с сегашните автомобили, които се движат по пътищата, имаме доста по-голямо КПД, около 90%, докато на самите автомобили те са 40%. Сами сте си ги произвели? Да, всичко е наше производство, освен гумите и капелите. Аз основно се занимавам по тази кола с телеметрията или кодовете и така. Простичко обяснено това какво значи? Еми, тази машина има за цел да предава данни от, например, максимална скорост, напрежение, ток и така нататък на някой лаптоп, устройство, за да може да следим, когато състезателя кара, да може да му казваме какво да прави, за да хаби по-малко енергия и повече километри да изминава. Направихте тази кола, за да участвате в състезание, нали така? Точно така. Обаче заради COVID-19 какво се случи? Заради COVID-19 спряха състезанията и не може да се състезаваме, поне вероятно до другата година. Дано да е така, стискаме палци. А защо не спряхте да работите по колата? Защото винаги има какво да се прави по нея и трябва да се подобрява. Нас ни радва, че се занимаваме с това, защото е много интересно и се искаме да подобрим. Искаме един ден да подобрим световния рекорд
който в момента се държи от американци. Мога само да поздравя тези момчета, които продължават да усъвършенстват своя електромобил и работят вече и последващата версия. Да, поздравления за тези чудни момчета и дано се радват на цялата възможна подкрепа, от която биха имали нужда. А малко преди великденските празници, художникът Иван Яхнаджиев и деца от италианския лицей в София завършиха последния си проект, който типично в техен стил, арт стил, показва, че могат да преобразят всичко. В случая става дума за стар роял, който вече е арт инсталация. Айше Сали беше с тях. Донесох маниста от мои гривни. Дадох ми моливи и химикалки, които вече не използваме и сега те са вложени в нещо по-хубаво. Зареждате ме с хубава енергия и се чувствам радостен, като го правя. В изкуството на Иван Яхнаджиев няма непотребни вещи. Стари моливи, изхабени маркери и дори сухият хляб от училищния стол стават част от голяма идея. Така в италианския лицей талантът на художника среща въображението на децата. По този начин те стават съпричастни. Защото като дойдат през междучасието или в отделни часове да ги подреждат, то е един релакс за тях. Едно отпускане и мисля, че е една нова форма на общуване между децата и изкуството. Тук имаме над 20 пана, които са изградили и вече поколения оставиха своя почерк в училището. Талантът им вдъхва нов живот и на стария роял. Подарък е от италианското посолство, защото звукът от клавишите вече не е добър. Накрая и ние с децата го разглобихме на 10 плоскости. Успяхме да изрисуваме и да облепиме с фулмастри, с копчета, с маниста, с каквото децата донесат, след което ги композирахме по този начин. И децата продължават да ме питат, ама сега ще свири ли рояла? И тези детски, стотици детски ръце, които го изработиха това нещо заедно с мен, и преди това онези десетки ръце, които са свирили върху него, магията стана. Музиката стана без да свири пианото. И това ни направи щастливи. 100-годишният роял пази в тайна имената на музикантите, които са се докоснали до него. Сега обаче пише нова история. Даже се заинтересувахме как е стигнало до България. С влак ли, с каруца ли, защото това е някъде през 20-те години. Когато са носили и този паметник, който е пред Народното събрание, е дошло и пианото. Тогава италианското посолство е било по-голямо и там са правили едни страхотни вечери, съпроводени с музиката на този роял. След 4 месеца в творчество, работа и забавление, роялът вече е арт-инсталация. Опитва ли се някой от децата все пак да свири тук? Всеки път. Идват, дори лягат и се опитват да... Я някой да се опита. Айде да легнете, нали? И да свирите, давайте. Ех, че хубаво, ех, че весело, шарено и цветно. И колко хубаво, че един музикален инструмент с история заживява нов живот с помощта на творчеството на тези малки деца. България в 60 минути изобщо непрекъснато показва и дава примери за това колко хубави хора сме ние българите. Противно на общо приятите схващания. А нашето предаване благодари на Иван Яхнаджиев за картините, които подари на предаването. Те са вече окачени. Можете да видите снимки във Facebook страницата ни. Ето ги. Окачени са в стаята на предаването ни, там където творим и работим и готвим предаването по цял ден. И сега нататък, към Видин. Драматичният театър в града поставя спектакъл по познато заглавие, но неиграно на сцена у нас. Това е романтичната комедия «Ирония на съдбата». Историята в спектакъла не е твърде вероятна, но според авторите, въпреки това достоверна, започва 10 часа преди настъпването на новата година. Това е време, изпълнено с тайнственост и очакване на щастието. Идеята за спектакъла е на режисьора Надя Асенова, която идва по покана във Видин.
Това, за което бих искала да се замисли нашата публика, гледайки представлението «Ирония на съдбата», е колко често случайността може да преобърне нещата, колко често това, което наричаме в случайност, а всъщност може би е невидимия пръст на Бог, подрежда нашия живот по един или друг начин и колко е важно във всяка една ситуация човек да остава себе си. Вие на къде сте? Натам. Аз съм насам. Съвсем естествено, че не сте в една посока. За пиесата са направени студийни записи на музиката. Тя е писана специално за нашия спектакъл от известната Вида Пиронкова. Така че има с какво да се похвалим. Но това, което е специфичното, освен че не е поставена никога тази пиеса в България, за първ път е поставена при нас. Преведохме я специално за нашето представление. Поканата за спектакъл е за публика от 6 до 106 години, казва режисьорът, а тя още от дете пази ярък спомен от филма. По-късните си години успях да го гледам отново и отново ме забавляваше и откривах нови неща. А впоследствие и моите дъщери го гледаха, без да имат никакво понятие от това време. 70-те години, социалистическата епоха, и също много се забавляваха. И аз смятам, че този разказ просто е една класика на двамата автори, Емил Брагински и Елдар Рязанов, която ще продължава дълго и след нас. За представлението на сцената излиза 16 души, което отдавна не се е случвало в театъра във Видин. Тази пиеса се прави в колаборация с Видинската симфониета, така че имаме музика на живо. Актьорите обещават забавление, но без да издават повече за спектакъла. Да, страхотно зарежда. Много повече зарежда една театрална комедия, отколкото една кинокомедия. Знам го от опит. А ние обожаваме българските традиции и им отделяме подобаващо място. Ето на. И думата ни сега е за ножарството. Добрият нож се ползва поколения наред. Така твърди един майстор, Стоян Андонов от Трявна. А той знае, защото в рода му занаятът се предава от поколение на поколение. Занимава се от 35 години с това и е един от най-добрите познавачи в България. Реставратор по образование. Майсторът е правил доспехи на траки, римляни, прабългари, византийци за филми и възстановки. За него разказва кореспондентът ни в Ловеч Дарина Найденова. Намираме се в град Трявна, градът известен със своите занаяти и своите занаячии. Днес ще посетим ателието на майстора ножар Стоян Андонов. Той се занимава с един от най-старите занаяти – ножарството. Освен това се занимава и с изработка на оръжие, доспехи, все интересни неща. Добър ден, майсторе! Добър ден, здравейте! Здравейте! Виждам, че вече работиш. Подготвим различни заготовки за оръжия, за ножови. Родата ми са ножови, правя дядо ми. Когато другите играеха, дядо ми викаше, ела, сега да направим едно нощче. Стоян Андонов твърди, че за него изработването на нож не е трудна работа. Когато човек го прави с любов и сърце, е много лесно. Получава се отвътре. Се иска много добро усещане към тези неща. В този случай се получава просто нож. Това са ножови, които тези, които са исторически. Това са акколаци, каракулаци. Ето даже оригинала тук стои на такъв от тях. А това вече са оръжие. Това са махайра, бикенска рапира. Аз виждам тук много история в това ателие, много неща свързани с историята, но особен интерес предизвикват ето тези доспехи. Ти ли ги изработи? Да, тези доспехи са, ги изработвам от бронзов материал. Те са интерес за това, че са точно копия по оригиналите, които са били на времето, говорим при 2-3 хиляди години. В този случай е пълководчески. Изработвам различни типове доспехи, центуриони, съответно хетейски войници
Едески и така нататък. Доспехите, изработени от Стоян Андонов, се използват като декори във филми или декорация на крепости в България. А с любов, освен към ножовете, от малък е закърмен и с любов към историята. Неговата майка е правнучка на Георги Сава Раковски. И именно там е и голямата му любов към България и българските традиции. За мен най-ценното в всичко това е традицията, историята и културата на този народ. И към зоопарка в Бургас, който се радва на нови обитатели – бебета. Сред новородените животни са мини овце, лемури и щраус и вече си имат различни съоръжения за катерене, почивка и игра. Пролетта дойде с нов бейби бум в зоопарк Бургас. На бял свят се появи бебе лемур. Малката Аля тежи 110 грама и е само на 20 дни. За съжаление, нейната майка е нямала мляко, затова я е изоставила. Сега се налага екипът на зоологическата градина да полага денонощни грижи за новородения лемур. Лемурчето има нужда да се държи за майката, в случая, нали, то се държи за нас. Това трае около 20-30 дена. И това бебенце трябва да го храним и през 3 часа с мляко. Подсилваме го с глюкоза, така че да може да набере нужните сили. Сред най-новите обитатели в зоопарка са още черно муфлонче, козирог и бебе щраус. Ето, от такова яйце се е появило малкото бебе щраусче Емо, което вече е на почти месец. Много е динамично и жизнено, вече да е разнообразна храна, зеленина, съответно ситно нарязана, така че да е подходяща за него. Трябва му още време да наедре, да бъде по-силничко, за да може да го пуснем при неговите родители. Посещаваме зоопарка от много-много години и идвахме, когато те първа започваше да става зоопарк. Беше се само с една няколко пълна и сега сме много щастливи, че се разраства. Едни от най-новите обитатели са семейство маймуни от породата капуцини. Те са изключително социални и игриви. Признати са за едни от най-умните примати заради високия си интелектуален потенциал. Чарли, ела моето момче. Айди бързо ела да вземеш. Сред изненадите и любимците на най-малките посетители са и мини овцете, които са пристигнали съвсем скоро в зоопарка. Атрактивните животни се считат за най-малките овце в света. За първи път идваме, има голямо разнообразие. Разбрахме, че има и бебета, така че сега натам сме се запътили, за да ги видиме. Харесва ни много. Постоянно идваме да храним камилата, любимото ни животно. Въпреки радостните мигове от появата на нов живот в зоопарка, ръководството изпитва затруднения, свързани с грижата за животните. Освен на питателна и разнообразна храна, поне два пъти дневно хранени, им трябва определени витамини, лекарства, така че грижите са непрестанни. В тази ситуация, която е екстрена и трудна за всички, се стараем максимално да дадем всичко, каквото е възможно. Разнообразието от животни в зоопарка се дължи до голяма степен и на осиновителите, които полагат ежедневни грижи за своите любимци. Елеана Цанова с чудна разходка из бургаския зоопарк. А накрая към природен парк Русенски лом. В околностите на село Кошов, където ни очаква Калчо Петков, той ще ни запознае с полезните свойства на козето мляко и сиренето. Калчо, здравей! Здравей, Мариана, здравей от красивата долина на река Русенски лом. Тук сме с това био стадо от хубави кози, една-две овце и две много лоши кучета, които нещо не ме харесаха, нито мен, нито оператора. Но няма значение, ние сме тук с господин Юксел. Здравейте, господин Юксел. Здрасти. От колко време сте в този бизнес с като оператор на биологична единица? Хайде така да се изразим. От една седмица. А преди това? И преди това съм учил. Но искате да сте близо до природата и затова станахте оператор, така ли? Да. Е, добре, с мистерията ли е по-лесно или с гегата? С гегата, зависи къде ще отидат козите. Ако посетна на хубаво място, да, по-удобно. Строителство е тежка работа. А как им викате? Аз съм чувал, викат гя-гя-гя и така, за да ги приберете ли? Да, да. Ила-ила. А гя-гя е някакъв диалект? Да. Така, добре, успех ви пожелавам, справяйте се чудесно, дръжте кучетата по-далече от мен. И тук е Данчо, собственик на това стадо. Здравей, Данчо. Здравейте. Почнал си с крави, обаче не се получи, така ли? Точно така.
2008-2009 година замених овцете с крави, но цената на млякото се срина на кравето, стигна до 38 стотинки, което беше просто нищо и продава. И тръгна с кози. И след това си закупих кози, защото местността тук при нас е точно дадена за такива животни. А и всички старите хора казват, че козата е, как беше приказката, бедняшка крава ли, нещо от този род. Сурмашка крава. Не изисква много грижи, пасе се, катери се. Те това искат, да се катерят, да са свободни на паша, за да може да даде това, което стопанина иска от нея. Добре, как убедихте Юксел? Той, ето, идва лятото сега. Почват шпакловки, фаяна, стеракот, а вие го вкарахте тук да стане овчар. Ами, между другото, на мен ми предстои ремонт на покрива на фермата и съгласуваме едното с другото. А, две в едно. Сега, да. Сега, много добър бизнес. Сега в този... Нали, времето вече се оправя и от тук насетне ще го прехвърлим, а той е отскоро при нас, ще го прехвърлим вече в строителството. Гъвкав сте вие, гъвкав. Така, и тук сме с господин Диан Тодоров. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Държите една козичка. Защо хванахме точно тази козичка? Исках да покажа на вашите зрители какво представлява българската бяла млечна коза. Това е един много добър пример. Това животинче е на възраст между година и 3 месеца и година и половина. Просто искахме да запознаем вашите зрители какво представлява животното. Това животинче трябва да е чисто бяло, с къс коса и с прави ушички. Също може да се обърне внимание на вименцето на животното. Много добре разположено, добре оформено, стегнато виме, което е ципесто и гарантира висока млечност. Ето това се стремим да получим в по-голямата част от стадата в страната. Тази порода е наша, създава се и от 1950 година, като е защитена през 1991 година. Нашата асоциация се занимава с развъждането на именно тази порода кози в България. Затова хванахме това животно да ви го презентираме. Кози, казвате много кози, обаче знаете ли, един ветеринарен лекар ми каза на мен, абе, толкова много кози сирени и кози мляко, то няма толкова кози. За съжаление е така. За мен е непонятно откъде се произвежда, откъде идва суровината, за да се произведе това кози сирене, но за щастие през последните години... Ти ризата, не, чува! За щастие през последните години имаме едно сериозно увеличение на млечната продуктивност. Колкото те харесват кучетата, овчарските, толкова и козите. Явно. Спрямо 2010 година имаме намаление на козито стадо в страната. Козите са намалели с 80%, което е забележителен процент. А млечната продуктивност е увеличена с 10%, което ще рече, че отглеждаме по-малко животни, но те са по-качествени с повече мляко. Така, и каква е ползата от козето мляко и козето сирене, че е толкова скъпо? Затова, че са малко на брой или пък има някакви полезни качества? В интерес на истината, в обществото битува едно вярване, че козето мляко от всички животни е полезно, а то не е така. Козето мляко от местните кози, тук е един прекрасен пример за стадо, ако може само оператора да завърти камерата. Това стадо е типичен пример за българско смесено стадо, безпородно било преди години. Започва работа с елитни животни мъжки и се получават такива козички. Млякото от тези кози и от няколко други породи има специални качества, които като по-добра усвояемост на протеина, много близко до майченото мляко и е идеален заместител на кърмата. А защо е скъпо? Ами скъпо е, защото производството, себестойността на производството спрямо кравето мляко е малко по-висока. Добре, а, обаче Данчо каза, че те са, им викат сиромашките крави. И аз това ще я да питам. Защото се отглеждат, дават голям обем мляко, но грижите са съществени при козите. Или, иначе казано, себестойността на един литър мляко спрямо кравето мляко е малко
по-висока в нашата страна, защото просто не се отглеждат индустриално. Ако отглеждаме индустриално, имаме и такива ферми в Асоциацията за щастие, големи промишлени ферми, но в момента сме, ви представяме модела на малката семейна ферма. При малка семейна ферма с ниско ниво на механизация, защото това е основен проблем в България, вече минаха два програмни периода от програмата за развитие на селските райони, където имаме европейско финансиране, но за съжаление тези малки ферми, които наблюдаваме, до тях не достигнаха почти никакви европейски средства. На какво се дължи това е друг въпрос. Така, сега, господин Данчо, много е жалко това. Провокират ме да доя коза. Това е сега бил коза. Тя свикнала ли с ръце ли трябва да дое, за да бъде всичко бил или на машина? Ние по принцип от 4 години насам доим на апарати, защото това е трудоемък процес, доенето на ръка. А и не бива да изоставаме от технологиите. Сега тя има ли мляко? Има, разбира се. Мога ли да пробвам? Можете. Така, я да видим сега, мога ли да доя коза, да не ме ритне? Не. Като нищо. Кликнете вие до мен да ми окажете съдействие. Да. Можем да залагаме. Между двата крака. Да. Те понеже... И какво правя? Хващате, обърнете внимание, хващате вимето ето така. Да. Вимето да остане ето така между пръсти. Да, и какво правя? И доите и дърпате леко надолу. Толкова да доя, но аха. Дай, няма. Не става. Я, Юксел, ела тук, покажи как се... А, той е специалиста. Това е другия наш пастир. Обърнете внимание. Да. Ето това е. Аз за това ви казах. Да. Захвата е много важен. Я чакай, приятелю. Дай да видя, защото не знаем живота как ще ни очуха и дали утре няма да дойдем да... Погледни се на моята ръка и пръста. Гледам. Не се отказвай. Ето. Професионална гледна точка. Ето. Еми и козини бях доил, обаче виж какво гъсто мляко. Да. Лековито. Да. Ами, Мариана, отиде малко хубаво мляко за, но, както се казва, ние трябва да сме подготвени за всяка една ситуация, защото не знаем живота какво може да ни подготви също. Така е, както видяхме, колкото повече хора гледат, колкото повече ферми отглеждат кози, толкова по-ефтино ще стане козето мляко, което без съмнение е най-полезното и най-лесно усвоимото от организма ни. Благодарим ти за този сюжет от толкова красиво зелено място. Разделяме се до петък. Утре почиваме. Приятна вечер и хубав празник!